Добър ден, здравейте, мили приятели, в най-новата дискотека на открито. Астерикс Хоп се казва. И днес е световният ден на дисководещите. Започваме сега с най-новите новини. Има проблем между Украйна и Русия, а може би и щатите ще се намесят. Какво ли ще става, той няма значение за нас. Ние се веселим, на дискотека сме. Световният ден на дисководещите, да. Днес е световният ден на дисководещите. Life is life. Жив е живота, трябва да си го живеете както искате. Обичате хората, обичате животните, обичате всичко на земята, което виждате. Шикалки и шикалки. И за какво се ползват тези шикалки? Можеш ли да кажеш? Мога да кажа много неща. Шикалките се използват за лечение, обаче трябва да се напае гердан да го носите ви. За много болести, да. Ghostbusters, Ghostbusters, ловците ни на духове, ловим ги ни. Абе, ти като дисководиш какво ловиш? Ами лова хора, идват тук те и се веселят в Астерикс Клаб. Да, аз съм диджей Астерикс. Так. Лулулулулулулулулу. Тралай-ла-ла-ла. Ами трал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 а. Тики-така. Илян Петров Медев. България изпълни тази хубава и весела дисководеща песен. Обичам ти, приятели, обичам всичко това. Ето и беше. Това.